Такива покажи. Къде е нотачко? О, таман. Това ги погледам после. Но и бялата е за мен, е таман. Колко не искаш джип? Мога да слова. Как е? Нали искаш джип? Тук имаш един ленч ровър. После мога да спрем идея да се бъзи. Кажем за кой ще? За мама да вземем, да има какво се блъска. Но отново се включваме. Да. Кой е джантата? Къде е джантата? Идва ти не стъпала. Не стъпала. Опа, леко е. Леко ще направя. След тия стъпала обърни. Ще го дигна. Малко интересно. Тап! Сега вече разбрахте ли къде сме? На Стара Загора. Да, ми се разходи малко. Разходи са, вози са до сега. Возехме се. Вози са, разходиш доста. Еми да, ама. Кой? Кой ме вози? Та грамна с коня. С коня. Едно време беше с коня. Краката ма влезе. До сега седях. Защото седях. Аз се разходим малко. Аз те обещах, ако бяхме дошли на BMW събора, ще пак да снимаш, ще ми да дойдем на тук. Да, ама ние тогава знаеш друго. Да, не отказахме се и излишни пари сега да даваме. Не, че ги Сигурно. да не съм трудно до мързя да стане. Станахме На обяд са на на обяд са. То са, всичко са отказа на момента. Да. Всичко са... Зададе му канцалейте до там. Я завърти. Това вече се забелязва. Такова голямо. То още от 9 се виждаш. Не се виждаш много. Знаеш колко хубаво се вижда на тази камера. То не е като от китайче. Ма повече са снимали тия китайски камери, отколкото той. Вярно? Тебе това мързи. Мене ме мързи. Още с една батерия мъкне. До сега да бях купил Да. още 10. Само ще бъдам 2 месеца и... Още 9 батерии да бях купил до сега. Ми, 50 ли? сега ще ми такова, ще ми дадеш номера, направо ще му взема на момчето. Тук ги е кой къде. Бати готините плочки. Ти да не е желязо, а? Да, Кои желязо да знаеш. А вой? Го мъкнеш. До вечера да ме търсиш къде съм. Снимаме ли? Снимаме. Що мега лампичката? Аз от отдавна ми беше краста да дойдем насам. Аз. Какво правим си От селфи? другата страна, от другата страна. Правим си селфи. Селфи си правим, а? Селфи на селфията. Селфи на селфита. Ай че сега да не таковам.
Какво жлута кошно? Ще го държиш малко като е. Да. Виждаш само майкото и тук трябваше да взема и дрона. И е как кръста. Там пише нещо, но ще отидем, ще го видим. Ще ги снимаме. Да. Баси казалството. Някой път трябва да дойдем с електричеството, брат, да си направим разходка. Ама повече от 120 не искам да караш. Няма. Тя с нея пълно трябва са върви. По-сгарен път. Магистралата е хубава, се кара яко. Той догоре не може да се качи, нали? Може бе, сега ще видиш къде. А ви, може ли? Срамота. Май някои почки са отлепени. Но то направо са отлепени. Качихме се на Самарска. Добре, на Самарското знаме се води. И сега слизаме по стълбите. Ето. Слизаме. Тази камера за кой ми се ориентирала наопаки. Как е наопак? Ми наопаки ми си маса. Как наопак е? Ми снима явно наопаки ми. Явно дето ме държал и... Я? Сега ми снима наопаки, сигурно ще ми излезе. Ориентацията ще обърне на... Изключи го и го изтокой пак. Прави ли са? Вече снимаме нормално. Не знам дали се е снимало наопаки. Ами кажа, ще го обърне на обратно и ще го турим. Няма го обръщам, ще го сложиш вътре, тъй как... Ми да. Стегни с главата, стълбите ще сегнат на обратно. Да. Снимахме се горе и сега ще... Ето, снимахме се горе. И сега ще я кача за история. Стара Загора! Стара Загорка има ли? Има ли Стара Загорки? Има Двама Ергена. Двама Ергена, да, от сезон 4 и 5 ще участват. Може да наземате двамата на един път. Може. И давай реалити. Много пари ще вземам тогава. Както имаме по 20 последователя в Инстаграм, стига ни толкова. Стигат ни. 20 ама истински последователи. Тъй. Стига... После пак. Сега ще се завъртим на метрото, ще отидем, ще видим нещо си вземем там. Ако има нещо интересно там, метрото, да, ще качим по снимка. Не алкохол. Алкохол не. Чертавам 2 пъти без алкохол. Алкохол е за малките. Там е забранен. Ние сме малки, не можем да пием алкохол. Чува се чопа. Да бях дошъл с него. Преди седмица и половина, като бях в София. Виж го. Кажи се друг. Не дава пръчката. Няма да се види с камерката там. Май сега така тия почки да се прекъсват.